Здравейте всички, които гледате. Аз съм Пръстик ВК. Тук днес ще ви покажа как да си направите ей така с TNT стрелачка и т.е. стрелачка за вас и TNT стрелачка. Трябва някакъв блок, значи и кофа вода, репитър, левър, редстоун и TNT. Тъй, ще направим репитър. Направя така, значи ще репитирам каквото искате. И тук се вече вдара, ако стига до края. Аз просто много пъти накрая съм свикнал, знам това да има. Като сега вече така, дайте ви майки, като тъпо. И слагате един блок тук на дето сте пуснали водата, защото ако сложите TNT, после като го пуснете, водата ще се взриви. Тук съм чакащи. Така с електронното с TNT. Един път гледах някакъв, дето пак показва такива разни снимки. На TNT-то вместо TNT му вика тънатата. Сигурно и вие сте го гледали. Ако не, гледайте го, ако го намерите. Така тук настроите всичките репитъри до последното ниво. И поставте така ще. Бам! Откъде го изстрелява за майна? Къде го изстрелява? Значи напред. Го чакай тук. Сега ще ви покажа това. Изтревачката за... Видя се изтревача. И така. Значи правите 3 на 3. Задължително трябва да правите 3 на 3. И после тук правите на 3 на 3. Правите на дупка и още едно. Нагоре. Задължително е с обсидиан, защото иначе ако не е с обсидиан са гръбници. Слагате пенсе, това го заряждате за да... И така слагате четите отгоре. Не го трябва да слагаме. Накладно. Това го заграждате с редстоун. И така слагате нагоре. Така че тук. Аз съм на лева. И ви стрелва буквално на майна вас. Вижте колко да. Това беше стрелвачката. Искам само да ви покажа едно нещо. Значи, всеки знае, а който не знае, че TNT-то като пуснете и взривява айтемите. Не кажа всичко. Но TNT-то не може да взриви един айтем. Този айтем е на ваш стара. Виждате, сега
И не да стара. Не да стара си е цяло. Това беше от мен, да се харесва,